Бог те мрази заради греха ти? И да, ще си говорим за Исус. Виж, ако Бог наистина те мразеше, нямаше да има никакъв смисъл да се бориш. Щеше просто да си продължиш да живееш в грех. Но истината е друга. Бог не те мрази заради постоянния ти грех. Всъщност, Той обича самата ти борба. Дълги години като християнин мислих, че постоянният грех е нещо различно. Нещо по-лошо от обикновения грех. Грех, в който все пада. После прочетох един стих и това промени гледната ми точка. Павел казва нещо в Римляни, нещо умопомрачително. Когато греша, това не съм аз, а грехът, който живее в мен. Павел отказва да се идентифицира с греха си. Той знае, ние сме ново създание в Христос. Грехът е в нас, но не сме ние. И забележи, Павел не използва това като оправдание да греши. Напротив, той описва битката между плътта и духа и колко е тежка е тя за християни. Като новородени, Бог не ни каза да останем в греха. Каза ни да се борим с него. И ето най-важното. Бог не те мрази заради това, че падаш много пъти. Той се радва, че се бориш. Защото той предпочита един човек, който се бори с греха си, пред човек, който спокойно живее в него. Истинската борба, която усещаш, е доказателство, че не си се отказал. Че духа в теб работи. Така че никога не вярвай на лъжата, че Бог те е отписал заради постоянния ти грях. Борбата ти е доказателството, че все още си в негови ръце.